Като нормален ден отивам в моята къща. Скривам се в тайния ми бункер, защото искам да кажа нещо. Добре, и сега съм да оправя картината, че я счупих. Ето ми го новия аватар. Ох, май го... ето. Защото откачен фен ме гони. Счупих това, за да не може да влезне. Ето го и фенът. Буквално той се опитва да влезне вътре. Добре, че му заложих капан. Може да изглежда очевидно, но той въобще не го забелязва. А той буквално се забелязва. Виждате TNT-то. Не знам как не го забеляза. И сега ще умре. Да, хора, това е днешното видео. Както виждате, ще обработвам от друг го приложение. Скоро може и от капка.